Ново предизвикателство за следващите 28 дена, започва нов път и защото се случи нещо много красиво. Днеска попадна ми едно от новите видеа на Чоко. Който не знае кой е Чоко, той има невероятен YouTube канал и направи скоро един нов канал Инра, да влезем в светлината, да осветим пътя, да осветим съзнанието. И на този канал той започна сега да пуска по едно ново видео, спонтанно сяда пред камерата, говори каквото му излезе от сърцето и без да се мисли за светлина, за микрофони, камери, скрипт, какво да говоря, какво да кажа, съвсем спонтанно, истинско видео. Аз на това му викам истинско видео. И това ме върна в моето минало някъде 2020, значи 2 години преди да се приберем в България. И ще разкажа, като се прибрахме, каква ми е връзката с Чоко, защо тези канали, които тук ги правя за водата, Водар.бг, YouTube, TikTok, в Instagram, в Facebook, може би без Чоко и Вал тези видеа нямаше да ги има и тези канали нямаше да ги има. И сега като това новото видео, като го видях, Чоко каза, сядам и говоря, искам каквото е вътре в мен, просто да му дам пространство да излезе, да се сътвори само, както казва Руми. Има един, мисля, че персийски, ирански поет Руми, който много добре стихове пише. Искам да говоря свободно като птичките, да изляза и да чуроликам, без да мисля кой ще слуша или какво ще си помисли. Един от любимите ми цитати, защото толкова много се притесняваме от камерата, толкова много се притесняваме да покажем истината вътре в нас, това, което наистина сме, да му дадем свобода да се разгърне. Няма значение кой какво мисли, кой слуша, кой ни хули, кой коментира. Свободата да живееш истинския себе си. Ръцете ми сега треперят и искам нещо да правя. Чакай, ще взема една тая линия, като съм се сложил да си играя с нея от време на време и сега нещо ми се държи в ръцете, ако да говоря, защото аз от 2020 вече 6 години ще станат тази година правя видеа и все още ме е страх да изляза пред камерата, все още всеки път ме е страх да се покажа такъв какъвто съм истински и 2020 помня, че аз в Германия като бях имах също YouTube канал и тогава бях поканил една от много важните жени в моя живот, Аня. Аня и тя каза, искам да съм истинска, не искам да се преструвам, искам да спра, искам да излезе истинската Аня. И аз тогава се замислих, наистина, кой е истинския Боян? Защо го крия? Аз крия го от другите, крия го от себе си, крия го от камерата, крия го от света. Не може ли просто да го покажа и да го живея и да бъда него? И тогава направихме с Никол 10 дена ли бяха, 30, май не бяха 30 дена, както Чоко сега ги прави, както аз им казах 21 дена, мен повече ми харесва 28. 28 дена повече ми харесва отколкото 30, защото 28 дена е цикъла на Луната, който е свещен, нали? Това е пътя на нашата душа, да направиш един цикъл, да се завърти, да стане една рутина, нещо да се прояви, да се манифестира за 28 дена, е минимума, който трябва да му дадеш, за да се прояви. 4 по 7, много важно. 7-те херметични истини, 7-те, аз им викам 7-те български истини, 4 по 7, 28. И това видео сега, което Чоко го направи, ме върна в моето минало, когато започнахме с социалните мрежи да правим видеята. И тогава просто си казах, искам да го намеря този Боян вътре, който се крие. Искам да излезе без да се притеснявам, без да мисля кой какво ще си помисли и въобще без да ме е грижа за нищо около мене. Искам свобода и истинност да бъда аз и да се изразя, както в момента словото иска да излезе от мене. И дори да почна да пелтеча, дори да казвам някакви глупости, никой не се е родил научен. Всяко дете трябва да падне 1000 пъти, докато се научи да ходи. И в момента това видео го правя за мен, но най-вече го правя и за тебе, за да те провокирам и тебе, както Чоко ме провокира и ме върна в миналото, когато започна да правя такива видеа. Колко освобождаващо беше, колко намиращо за себе си, израсващо, нали? Да излезеш от зоната на комфорт. Тогава излязох от зоната си на комфорт и израстването в живота се намира извън зоната ти на комфорт. И Чоко, не си сам. Приятелю, благодаря ти за смелостта, благодаря ти за примера, благодаря ти за пътя, който оттъпваш за нас тук в България.
И за изкритите надеждите и за този канал сега, Инра, за пътя, който осветяваш пред нас. И това беше за мен една такава позитивна провокация. Бояне, ти можеш да го направиш това нещо, защото тези канали, които сега аз ги правя, Водар БГ, които ги стартирах декември месец, те са сравнително нови. Сега започна да ми запича камерата. Предната ми камера понякога засича, не знам защо. Но така е. Сега, това е истинността и всички ще я приемем такава каквато е. И сега се загубих мисълта, но тези канали ги стартирах благодарение на Чоко и на Вал. И когато се прибрахме в България, Чоко беше първия, който ме покани и каза: братле, хайде, ела да говориш. Ела да говорим на хората, да ги посвещаваме, да ги просветляваме, да им даваме знания, да показваме нашия път. И аз тогава го питах: добре, ама аз не разбирам от много неща, аз разбирам от бизнес, от здраве и от вода разбирам. Това е в университета. Завърших икономика в университета в Лайпциг. Живота ме направи лечител и тръгнах по пътя на Водаря. Водаря, той е, който носи даровете на водата. И Чоко каза ми: за водата ще говорим. И аз тогава помислих и ми казвам: добре, супер! Знаеш какво ми хрумна? Да го наречем изборна вода. Защото аз от 2015 давам на хората кристално чиста вода, за да се грижат за здравето си, да сътворят една реалност на здраве, в която да живеят. И така се роди и в България, като напуснахме след 20 години Германия с Никол, като дойдохме в България, така се роди и пътя на водата продължи тук в България, благодарение на тези прекрасни хора от Инра и от сега другия канал, той се казва Стоян Вълков Чоко. И така това нещо като се случи, и аз казах: следващите 28 дена ще тръгна аз на това предизвикателство, защото се сетих колко е ценно, колко ми беше на мен ценно. Като го направих първия път, така си отдъхна. Бояне, окей си така както си. Дори някой да не те приеме такъв какъвто си, ти си окей. Никой не е перфектен, никой не се е родил научен, никой не се е родил можещ, но ако не пуснеш, ако не тръгнеш по пътя да се упражняваш, да вървиш по него, никога няма да се научиш да можеш. И си спомням сега декември, колко ме беше страх да стартирам видеята за водата. С Никол, с моята съпруга, отдавна правим видеа за нашето семейство, за здравето. Друго е, когато имаш някой друг до тебе. Друго е, когато не е твоята тема. Друго е, когато не си ти волещия. Друго е, когато не трябва ти да си измисляш нещата. Не просто се случват. Другите канали ги правим за ежедневието и как живеем. Но толкова ме беше страх отново да пусна само канали, които аз отговарям за тях, и да трябва редовно да пускам информация за една тема, която ми е важна и ми е на сърцето, а тя е здравето и водата. И не само здравето, водата е всичко. Водата е толкова много. И така с всяко едно видео, което правя за водата, откривам толкова много. И сега на тези канали, следващите 28 дена, ще пускам тези спонтанни видеа, провокиран от моят добър приятел, който във всеки в един такъв важен момент се появява и ме хваща ме за ухото и казва: Бояне, хайде, почвай ти. Това сега преувеличавам. Никой не ми е казал така го правя, но това видео, което Чоко го направи, ме върна в миналото и ми показа колко е ценно този начин на действие. И го правя за благодарност към Чоко и към Вал. Не сте сами, заедно сме, много сме, и към тебе го правя, който гледаш това видео, за да те провокираме теб. Ако имаш мисия на сърцето си, мисия, пътя на твоето сърце, ако имаш нещо, което знаеш и можеш, виж България в каква кочина се е превърнала. Пуснете с камера, достигни до хората, свържи се с тях. Истинските хора, тези, които ще разберат, тези, които ще се свържат с тебе, тези, които може да помогнеш. Защото всеки един от нас, както аз разбирам от водата, както разбирам от здраве, така съм сигурен, че и ти разбираш от нещо, което хиляди, стотици други, милиони може би хора имат нужда от него. А ти го криеш за себе си. Един от моите ментори казваше, все още го казва: помогни на много хора и така те ще ти помогнат и на теб. Ако нямаш пари,
Излез, помогни на хората и така те по някакъв начин ще се отблагодарят. Ако няма щастие и радост и любов, дали ще е с камерата, с телефона, дали ще е навънка на улицата, излез и дай радост, щастие и любов на другите. И това ще се върне към тебе. Само от усмивките им и от радостта и от искриците в тяхните очи ще почувстваш тази радост и любов. Дали нямаш здраве, дай на другите хора здраве. Тоест, ако нямаш здраве, трябва да се научиш на здраве. Излез, дай го и на другите хора. И така ще знаеш как да си го дариш на себе си, ако си провокиран от това да научиш за здравето и да го дариш на другите хора. Защото в днешно време не докторите се грижат за нашето здраве. Остави докторите се грижат за болестите. Има много болести и това са тяхните полета на действие. Ако ти си лечител и искаш да даваш здраве, направи едно видео. Направи това предизвикателство за 28 дена, завърти един цикъл на луната и ще видиш какво ще се промени в твоя живот. Ако имаш пък собствен бизнес или някакъв проект, почни да правиш видеа. Хората са в интернет и така може да достигнеш до тях и да им дадеш това, от което те имат нужда. Толкова много го жадуват и го чакат и ти се страхуваш, че засичаш и пелтечеш и говориш и ето го, малке, ела да покажем и тебе на камерата. Аз правя видеа в момента. Ще дойдеш ли? Не, излезе. Казах на моите хора, че да не ме притесняват да записвам видео, но отвори вратата. Но е моя син на 3 годинки и половина, но не искаше да дойде. Майка му го дръпна. И така, благодаря за това напомняне, Чоко, колко е важно да се показваме такива каквито сме. Пътя да излезем от страха е винаги да минем през него. Прави това, което те е страх, защото страха е извън зоната ти на комфорт. И не трябва да се борим срещу страховете, не трябва да ги махаме, не трябва да ги игнорираме, не трябва да ги няма, ние трябва да ги интегрираме и да ги прегърнем и да ги носим до нас, защото страховете идват от нашия интелект. Сърцето, нашите чувства показват посоката. Това е компаса за пътя на душата, за развитието на съзнанието. Интелекта, мъжкият принцип, той е тук, за да ни пази. Ако те е страх, това е окей. Не прави го въпреки това. Така бях преди да пусна камерата. Какво ще кажа? Ще се изложа ли? Ще треперя ли? Ще пелтеча ли? И въпреки това натиснах бутончето и потиквам те, моля те, предизвиквам те, насърчавам те. Може би това е най-хубавата дума. Ако имаш нещо важно за казване, пусни камерата и го кажи и ще видиш, че така ще израснеш до висоти, които не си предполагал. Благодаря за тази възможност, благодаря за напомнението и благодаря на всички, които следват каналите на Водар, на Водарите и радвам се, че можем да споделим с вас даровете на водата и ще видим тези видеа как ще ги свържа с водата. За сега е важно да ги правя и така да израствам, защото колкото повече мога и знам аз, толкова повече мога да ти дам на тебе да знаеш да можеш ти и да можеш да сътвориш една мечта на реалност, защото в крайна сметка ние сме тук, за да сътворим, да се научим да станем творци на нашата реалност. А от това изисква знание и можене, а моженето идва от правене. Правенето води до опит и оттам можем. И колкото и да сме зле, ако не правим, няма да стигнем до никъде. Така че, любов и благодарност, до скоро!